Здравейте! Ще ви представим основната схема на взаимодействие между клиента и доставчика при внедряване и поддръжка на софтуер за управление на транспорт. Ето общата схема на процеса, която ще разгледаме по-подробно по елементи. Ръководствата на фирмите клиент и доставчик комуникират особено активно преди и по време на внедряването и по-рядко в последствие при използване на софтуера. Това са взаимодействия главно с цел планиране и контрол, като ръководството на клиента не трябва да се превърне в оперативен агент или в филтър пред комуникациите между страните. Доставчикът носи отговорности за внедряване и поддръжка на програмата чрез изброените дейности. И използване на софтуера, ръководството на клиента носи отговорност да определи и контролира изпълнението на операторите, така че да се осигури коректност и навременност на въвежданите данни, а оттам и на получаваните справки. Комуникацията между персонала на доставчика и на клиента е на оперативно ниво, текущо и пряко, за бързо и точно решаване на възникнали въпроси и казуси. По-значими промени в софтуера се отнасят към ръководствата и се съгласуват за одобрение и програмиране. Благодарим ви за вниманието. За контакти моля използвайте посочените данни.